поражение за Локомотив София днес, но видяхме, че отбора се бори до последно, буквално защото имаше шанс в секундите, малко преди да приключи срещата, да завърши наравно. Но господин Дончич, не успяхте да вземете точка. Кое най-много ви допадна от представянето на отбора ви? Да, съжаляваме, че днеска играхме може би най-добър матч в пролетна част на първенство. Честито на нашите момчета за една борба до последна минута. Как ви казахте, имахме специално на младия вратар Жарко, кой 20 години има, това му мисля, че втори матч. И всички останалите така изиграха матч на едно ниво, добро и с една борба. Мисля, че заслужихме поне една точка тук днеска, къде ЦСКА не ни надигра. Просто имат качествени футболисти и от една ситуация в първо полувреме вкараха ран гол, който малко смени мача, но след това ние се опитахме, имахме нашите положения, за съжаление вкарахме гол и останахме без точки. Подхванахте темата за Жарко и Статков. Нека да я продължим, защото и с Владимир Маноков сигурно се работят много. А как вие двамата с него го убедихте, че трябва да е спокоен и това е също най-добрият начин да покаже себе си? Еми да, млад вратар получи шанс, защото и двамата други вратари са ни контузени. Така че в живота и в футбола е така, когато получиш шанс, трябва да го използваш. Той заслужаваше и мислим, че добре пазише днеска. Не добре, но много добре. И мислим, че има пред него една бъдеще добро. В общи линии днешния матч може да олицетвори по един или друг начин сезона ви. Имахте проблеми, само че продължихте да се борите. Как ще продължите и до края на шампионата по този начин? Да, мислим, че ако повторим такава игра като днес, също ЦСКА, кой е един класен отбор, без всяко мнение, нямаме да имаме проблеми за изпадане, защото сме в момента в ситуация, къде ни трябва точки, а не лепа игра, но с такава една борба и агресия, мислим, че нямаме да имаме проблем за изпадане. Като добавим редовното време на среща за купата Спартак, Варна вече 11 мача нямате успех у дома. Защо? Да, повтаря се всеки, че по-добре играеме като гости. Просто не знаем причина. Днеска пак имахме своите положения. Накрая играхме с 4 нападателя и пак не успехме да вкараме гол. Но това е футбол. Не става много по-леко. Отивате на тича. Кое е качеството на Локомотив София, което ще ви даде възможност да спечелите точките там? Еми качество, наше качество е да се една добра организирана защита и бързи преходи, т.е. контратаки, се опитаме да изненадиме Черноморе, кое е също отбор от класа и боре се за титула, но ние ще търсиме наш шанс да вземем поне една точка. Достойно представяне от вашия отбор днес. Поздравление и успех! Мерси.